Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е бившият министър на икономиката и енергетиката Трайчо Трайков. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Господин Трайков, започваме с това. Историческо решение ли взе 48-то народно събрание, когато говорим за мариците и плана за възстановяване и устойчивост и предоговарянето, това, което е възложено на Министерски съвет? Ами това е по-лесната част, да възложиш на някой да се договори. Сега... Това ви питам. Следващото какво е? По-сложно ли ще бъде? Да, защото реално това е нещо, което е било съгласувано през процедурата на разговорите с Европейската комисия. Сега представителите на суверена казват на изпълнителната власт, размислихме, отидете и се договорете. Според мен това не е лоша стъпка. Обстоятелствата са такива, че можем и трябва да се възползваме в максимално дълъг срок от тези мощности. Добре, до 31 март. Това е срокът, в който трябва да бъде предоговорено. Ще влезем ли в това време? То изглежда кратко. Изглежда кратко. И Европейската комисия така ще ни посрещна с широко отворени обятия ли? Когато искаме нещо, което е договорено съвсем скоро. Нали, нека и това да кажем. Да. Не очаквам да са прости и лесни преговори. България също ще трябва да сложи нещо на масата. Аргументи има. Могат да се формулират по сравнително убедителен начин. Така че не е мисия невъзможна. Добре, защо стигнахме до там? Ето сега трябва Пеканов в случай, той в това студио е казал, че ще се опита да направи всичко възможно. Съмнявам се, че е било инициатива на българската страна да предложи това. Вероятно са ни поискали в резултат на така получилия се цялостен резултат от разговорите е прието това условие. Аз също смятам, че България в сравнение с повечето европейски страни има забележителен успех до сега в намаляването на въглеродните емисии в сравнение с най-високите години, които при нас са към 89-90. Така че за това казвам, че имаме достатъчно много аргументи, че своите част от общото намаляване... Можехме ли да използваме тези аргументи, когато внесохме плана за възстановяване и устойчивост и знаехме каква е картината? Аз не мога да кажа кое за какво е изтъргувано. Изглежда ли ви като грешка, това ви питам? Грубо казано, като аргументи. Не мога да кажа. И сега очакваме да успеем да договорим нещо различно, защото в Народното събрание казаха поне до 38-ма година да не се пипат централите. То разбрахме, че в плана няма преход и защо за това хората, които работят в централите, какво ще правят? Това го чухме от енергийният министър. И ще сега знаете, че темата далеч не е черно-бяла, но включително и за бъдещето и възможностите за развитие на Маришкия регион, така че това случай е отстрани на тази тема, тъй като всички парламентарни сили видяха така нисък плод за обиране с взимането на това решение. То на всичкото отгоре нито е страшно, нито е ангажиращо, нито трябва ти да го изпълняваш. Така че беше най-естественото нещо да се гласува по този начин. Довиждаме едно стабилно мнозинство. Видяхме 187 гласа за в Народното събрание. Сега очакваме по-трудната част, както започнахме и разговора. А бъдещето на мариците, господин Трайков? Как изглежда то? Какво може да направим? Защото там има един, например, проект за батерии, като разбрахме, че също ще бъде преразгледан от служебния кабинет и ще бъдат намалени тези 6000 мегаватта часа между 2 и 4. За кое бъдеще говорим? Изведнъж хоризонта се отдалечи от гледна точка на енергетиката, а пък в други видове смисъл пък ни захлупи, нали? Човек не вижда къде е хоризонта и всичко това е заради войната. Преди това постоянно се повишаваше цената на въглеродните емисии.
въглищните централи произвеждаха рекордно скъп ток, който едва намираше пазар. Само в моменти на най-високи цени и като цяло трупаше загуби. Сега всичко това се промени драстично с невероятния скок в цените на електроенергията, следствие пък на още по-абсурдния скок в цените на газа. И това отвори нова и неочаквана възможност за въглищните централи. Аз смятам, че ние като... Те за първи път са на печалба, това да го кажем, ако погледнем и държавната. За първи път от... От много години, до преди, да. Да, допреди 10-ти години си бяха на печалба. Да, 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 пак. Говорим за последните години. Последните 5-6. Особено държавната, ТЕЦ Марица Изток 2. Да. Така че, когато обстоятелствата се променят, хората, като разумни същества, взимат различни решения също. Смятам, че... Павец, какво решение, например? Е, как, какво? Това е... Разумно решение, аз, ви това питам. То го имаме. Аз по-скоро не мога да разбера как може тази страшна глупост да бъде допусната. Или безхаберие, това питам. Да. Безхаберие, дано да не, да няма умишлен елемент, но... Натам ги води, когато започваме да мислим... Но такъв ценен актив да счупиш, голямо нещастие. И си задаваме сега въпроса, какво правим, ще договорим ли и така нататък, защото без въглишната енергетика ние не можем. Ето виждаме, казвате, недомисли най-малкото, когато става въпрос за Павец. И отиваме на АЕЦ, ако искате. Mm-hmm. Нови мощности. Да, имаше продължение темата с гласуването в Народното събрание. То не е неочаквано. По темата седми блок с перспектива там да бъде разработен AP1000, знаете, че също от 10 на години върви. Скъпа ли е тази технология, ако отворим тук? Ами скъпа е. Вижте, скъпа е. За мен най-големия риск не идва от това. Това е важно, нали, каква технология избираш и тази, за която са гласували депутатите, може би от най-добрите от това поколение. Но е много скъпа и ти правиш един залог за следващите 50-60 години, че с всяка ядрена мощност до момента на построяването ѝ са предплатени 80% от себестоеността на енергията за следващите 50 години. Това е накратко казано. Така че трябва да си или много сигурен, че икономически това е правилен залог. Рентабилно. Да, или наистина да имаш нужда стратегически от голяма базова мощност или по някаква друга причина. Професор Касчи в нашия ефир изчисли, че това ще ни струва 30 милиарда долара. Възможно ли е? Не знам, вече всякакви цени се промениха. Наистина не знам. Само до преди няколко години това би изглеждало много-много преувеличена цена. А сега би могла да изглежда реална ли тази цена? Ами сега... А живота на 5 и 6 блок? Вижте, те се променят непрекъснато цените. Ако погледнете по борсите металите, знаете, че в 11 има много метали, например. Така. Да. От 100 единици на 1000, после на 300, на 500, на 200, както може би е сега, но 200 пак си е повече от 102 пъти. До кога може да издържат 5 и 6 блок? Живота им колко дълъг може да бъде? 20, 30 години, 15? Различни прогнози чувам. Ами хубавото е, че не сме в цайтнот по отношение на нова ядрена мощност. И все още добре, според мен е добре, че може да се да се правят допълнителни проучвания, анализи, подготовка, тъй като не сме стигнали до точката, от която няма връщане, макар че всичко това е свързано с разходи, трябва да се каже, но не сме притиснати от времето да действаме в много стегнат график, така че бързо-бързо да се договаряме и да почваме да строим. Не руско ядрено гориво. И тук ще ви питам за сигурността. Като големия, извинявайте, нали, големия хикс в
тези усилия е развитието на технологиите в енергетиката, които и виждаме по какъв начин заемат място в енергийния микс. Не просто ВЕИ-тата, но дори конструкцията на енергийното потребление с енергийните кооперативи, децентрализирано производство, енергийна ефективност, какво ли не. Така се променят нещата, че взимането на окончателно и обвързващо решение, според мен, трябва да бъде прецизирано ли, оставено до възможно най-късната точка. Времето. Добре, питам и за пети и шести блок и за случая на руското ядрено гориво и за сигурността. Сега имаме такъв пример, може да го дадем. То руското не е вече опция. Ако преди това говорехме за диверсификация и възможност за избор, то сега, пак не по наша вина, има риск пак да се окажем без избор. Само че този път руското е извадено от уравнението. Тук просто форсира нещата и малко и по принуда, но така или иначе трябваше да се... Но няма риска за сигурността, когато говорим с гориво на Уестингхаус. Не разбирам какво значи. Няма риска за сигурността. От технологична гледна точка. Да, от технологична гледна точка. Има ли риск? Аз не съм... Няма си позволя да давам експертна оценка по този въпрос, но такава трансформация вече е имало. Само без, да погледнем Украйна, Чехия и така нататък. Има примери. Да. И при това имаше неблагополучия, но те по никакъв начин не са довели до риск за сигурността. Частите. Другия въпрос тук е с частите, който вече е с отдебелена въпросителна. Да. Какво правим с частите? Хубаво, ще решим проблема с горивото. Имаме го опита. Ще се получим от този опит. Вече имаме и договор сключен. Да не забравим това да го кажем. А частите, резервните? Да. Ние пак малкият дявол, защото представете си, че бяхме в напреднал етап на строителството на Белене, например. Нали? Каква голяма така червена трябваше да се сложи върху тия милиарди. Да. Белене, възможен вариант ли е? Или тази идея умря отдавна, защото нека да кажем, че това е геополитически проект вече над 35 години. Някои казват, ами то ще ни е по-лесно да изградим Белене вместо нови мощности и по-ефтино АЕЦ Козлодуй. Ами не е по-лесно. По-лесно е в Козлодуй. А сега вече стана и още по-трудно за Белене, тъй като там така и не приключиха дефинитивно дискусиите за всякакви, нали, рискове, но там вече са изтекли екологични оценки, всякакви процедури трябва да се започват от начало, а и си остават големите разходи в инфраструктура, които трябва да се направят. И какво да погребем? Колко милиарда? На 3 милиарда и половина, така ли? Да, зависи как ги оценявате, но много пари са. Много пари са, но понеже понякога хората казват, купихме си реакторите, сега защо да не го довършим? Да, това е основен въпрос, който го чуваме и от политически партии, знаете. То някакси хората си представят, че като сме си купили реакторите, все едно сме си купили двигателя на пералнята и трябва само ламарината да изложим отвънка, но това, което сме купили, е между 5 и 10, по-малко, 5-6% от стоеността на целия проект. Тоест не издържа тезата, че дали сме 5, тази сега дайте да доплатим и другите 95%. Аха. Тук в това студио Николай Павлов преди 2 седмици каза, очаквайте януари месец честитка от Газпром. Възможно ли да ни осъдят? Вие имате опит, когато става въпрос за арбитраж. Да. Аз заради това така, си позволих да се възмутя, че постоянно чуваме, така си плюят в пазвата енергийните управници да не ни честитят. Аз се чудя ние защо до сега не сме изпратили нашата честитка. При положение, че ние сме пострадалите, на нас ни върнаха плащанията по договор и не ни доставиха газ. Не само, че още не сме ги честитили, ами дори не се чува да се подготвяме.
за сметка на това постоянно някакви караконджоли се размахват за, за сурвата от, от Газпром. И тук става въпрос на... Гледах над... за Перник и се сещам. И хората така го... 2 милиарда. Така, нали? Да. И това според мен, според мен е грешка. Дори самото говорене по този начин е грешка. Защото... Взимат се цитати от официални лица. Защото се използва, да. Не е най-решаващия аргумент, но, но по-лошото е, че показва нагласата на тези хора, на които ще разчитаме след това да защитават българските интереси. И на финала на нашия разговор, сега в ролята ви на кмет е въпроса. Взе се проба вчера вечерта от граф Игнатиев. Имам интерес, ако има проблемите, да бъдат отстранени. Това са точно където нали, Министерството се фокусира да, да провери. Това са двете кръстовища с Шишмани 6 септември, където най-много се клатат плочките и потъват. И мисля, че е добре, че там ще имаме резултат. По същия начин имаше проблеми на, на Гарибалди с, с ремонта и се наложи да се преправи. Ремонт на ремонта на ремонта, да не се окаже отново същото. Но има ли такава възможност? Като гледам, то не само в инфраструктурата, има и преправяне на, на решения. Сега като гледам с тарифната политика на градския транспорт. Първо, беше сбогуване и тържества по случай края на хартиеното билече. После се оказа, че хората си го искат. Искат си талоните с много пътуване и картата за една линия. И сега всички, които много се радваха, крачка трябва да обясняват. Крачка назад май. Така разбрахме от столичния общински може съвет. Да има и... Какво? Ремонт на решението на решението. Очаквате ли? Ами, няма случай. Хората възроптаха. Да. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Трайчо Трайков пред Топорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас.